Живко, с тебе сме заедно 5 години в Котел, 5 години в Пловдив и 5 години заедно в оркестър. Днеска създаваш семейство, обаче там е твоето семейство другото. Табиет Лайв Бенд. Нека изненадата заповяда и се надявам в момента, в който я видиш, да разбереш колко много те обичаме, много те уважаваме и винаги ще бъдеш част от Табиет Лайв Бенд, от нашите сърца. Пожелаваме ви много щастие, много семейно разбирателство, щастливи родители да бъдете. Сега можеш да отвориш очи, това е изненадата от нас. Оркестър Бургас. Thank you.